Ние правим това интервю, за да си изясним какво значи лека телесна повреда, поне според българското законодателство. И връщам лентата колко години назад? 21 години назад. Как се случи леката телесна повреда при вас? Всъщност, проблема е, че когато се вади една медицинска експертиза, и особено когато е свързана да е съдебно медицинска, защото т.е. има криминално деяние, основното нещо, което се взема предвид, е застрашаващи живота обстоятелства. Тоест, ако ти нямаш риск, не си в кома, не ти изтича кръвта, почти всяко нещо е лека, да кажем, на моменти можеш да се докопаш до средна телесна повреда. Тоест, тук дори самите лекари, аз дори не ги обвинявам, защото когато така е направено и така е написано, ти всъщност следваш. Защото в обратния вариант се появява някой, който казва, ти злоупотребяваш. Нали? Това не е така. Така че ние трябва да погледнем към всеки един от моралната му страна, защото всеки един пази своето място, когато е на работа, и той трябва да бъде абсолютно обективен. Проблемът е, че просто не трябва да бъдат такива критериите. Тоест, какво значи живото застрашаващи обстоятелства? Аз трябва да съм в кома, трябваше да умра. Трябваше да ослепея като Ани Заркова, защото тя е един от случаите с тежка телесна повреда, защото губи зрението си, нали, това води към някакъв вид инвалидност. И никой не мисли за посттравматичния шок. Добре, да приемем, че аз също бях лека телесна повреда, само че аз по средата на операциите не правих много тежен алергичен шок. Тялото не понася твоята кожа, ти го изхвърляш. Аз бях цялата одрана, гърба ми беше одран, за да ми сложат присадки, за да имам кожа. Тоест, тези всичките неща в последващото лечение, те изобщо не са леки. Нито телесни, нито психически. И всъщност, ако аз апелираме да се промени начина, по който тези факти се удостоверяват, на първо място, на второ място, какво значи съдийката да дойде и да каже, аз съм лаик, но боравя с документи, първичните документи това показваха. Ама госпожо съдия, като сте лаик, няма да сте там, защото ние сме поверили нашата защита на нашите деца, на нашите мъже, на нашите майки и така нататък. И всъщност, и третото нещо, което ме изумява в тази история. Както когато имаш данъчна ревизия и си в София, пращат ревизия от Велико Търново, от Перник, от Благоевград. Защо трябва комисията да е Старозагорска? Ние в големия град, ние знаем в държавата за каква корупция има на всички нива. Значи идва експертна комисия от София, където са всъщност и съдебните лекари, и всичко е ситуирано в столицата, защото знаем, че хората по COVID оцеляха основно в столицата, отива там и вади своята наистина експертиза от хора, които няма да са оперирани от човещина. Защото аз в момента нямам гаранция, че танчето не е шуранайка на Гошко. Съжалявам, нали, че го казвам с такава ирония, но системата така работи. По какво вашия случай прилича много на този на Дебора? Прилича само по това, че един ден се събуждаш и живота не е същия. Деби е заклана, обезобразена от гледна точка на обръсване, защото за едно младо момиче да е обръсната косата е нещо много тежко. Аз мога като майка да ѝ кажа, че това няма никакъв проблем. Даже напротив, тя ще има после една много хубава коса. Аз също в първи момент не бях сигурна дали съм повече стресирана от това, което видях в огледалото от лицето си или от това, че бях също обръсната заради раните, заради това да направиш инфекция. Може би това е някакси косата е нещо свещено и първото нещо, нали, което жената като губи. Може би знаете едно време, по времето на нашата бащи най-тежкото наказание е било да те обръснат, нали, филма вчера и така нататък. И може би този акт на насилие и това, че наистина супер несправедливо ти си обезобразен и някой е посегнал на тебе на най-святото ти. С това си приличаме. Приличаме си по това, че и двете получихме невероятната подкрепа на хората. Вярно, за мен нямаше протести, но имаше много голям отзвук, изключително много компании, много хора подпомогнаха моето лечение, събра се дарителна сметка. И защото хората бяха много съпричастни, никой не подмина това нещо. Хубавото и при двете ни е, че аз съм сигурна, че ще има справедливост, най-вече за нея. При мен след кръглата маса успях да направя така, че заливанията в киселина в частност, наистина променихме присъдата. Тя беше от 3 до 5. Минималната стана от 5 до 8. Малко е, но победата е с малките крачки. Сега обаче аз смятам, че ще стане още по-кардинална. Смятам, че България и вярвам, че България ще до...
ще дойде до момента, в който, в момента, в който има такова нещо, ние няма да чакаме експертизи и епикризи, ще има директно осъден. И мисля, че това нещо е един много добър модел на поведение. В много държави, дори знаете, че в Америка има щатове, в които все още е разрешена смъртната присъда. Не казвам, че искам такова нещо в никакъв случай, но смятам, че в България хората ще станат по-категорични. Мисля, че с това нещо ескалирахме достатъчно. 21 години по-късно вие вече говорите свободно за това, но колко време няма на човек, не искам да казвам мъж, жена, минал през такова насилие? Изглежда, че говоря спокойно и свободно, защото просто като натура съм човек, който е много, не бих казал думата силен, просто съм много, много сърцата и много социална. Но аз и знам какво ми коства. Аз не искам всяка година да се връщам назад или през година, напоследък ми се случва все по-често. Смисъл, имаше един период, в който не ми се налагаше. И много често, дали защото съм лицето на българското насилие над жените, не знам, много често, дори без причина, аз получавам имейли, месенджери във Фейсбук на жени, които са пострадали. Дори днеска сутринта получих запис на момиче, което мога да ви пусна запис един, как и казва, искаш ли сега до нещо, какво ще се случи. Всъщност това е безобразно. Или друг социален насилник каза, браво, батка, така се прави. И когато работодателите му евала на тая жена от Тец Марица Исток и това, че те се разграничиха, и той каза, но на мен са ми хакнали профила. Не, пич! Защото си свикнал да има оправдания, вече няма да има оправдания. И аз го обещавам на всички жени в България. Аз го обещавам от позицията си на човек, който наистина много сериозно ще предприеме мерки. Това, че много от нас гражданите не са управляващи и не зависи от нас да спазваме, да пишеме закона или да управляваме държавата, не означава, че ние нямаме силата и възможностите през много различни световни медиа организации да не сезираме света за това какво става в България. И ако нашите управляващи искат лицето на България да бъде буркански селина и касапница с ножове, да продължава същия дух и да няма пресъди, защото аз им обещавам, че няма да има лесно. И вие поддържате, можем ли да го кажем, че контакт с родителите, да, на Дебора? Да, поддържам контакт. Искам да ви кажа, че те са едно толкова прекрасно семпло българско семейство, че аз се почувствах нищожна. Знаете ли, аз попитах бащата и майката, казах, много ви моля, на мене постоянно ми пишат по телефона, искат хората ваша сметка, искат да помогнат финансово на Деби. И те казаха, Мария, ние не можем, защото ние реално нямаме още план за лечение. А в момента моята жена изтече болничния. Представете ли, системата е такава, че тя вече няма право да обслужва тези рани, само че ти 40 дена трябва да се грижи за раните на детето си. Ние дори нямаме тази вратичка в закона ти да си предрушител. Дори мене, като ме заляха с киселина, нямаше здравна пътека за заливане с киселина и професор Въглинова да, нали, просто респект към тази жена, тя ми намери пътека ухапана от куче. Тоест, ако ти си човек в една система, без значение на каква позиция като работеш, ако ти искаш да бъдеш човек, ти ще намериш вратичка да бъдеш човек. Всичко опира до съзнанието и до желанието. И женичката каза, не можем да приемем тази помощ, защото трябва да има отчетност. Викам, Евелина, никой не иска отчетност за това, че Дебора трябва да се храни, да се лекува, да даде пълноценна храна, да има медикаменти и така нататък. И тя каза, не, не смеем. Баща е жив и здрав, ще работи. Колко хора, които украваха държавата ни и които имат корупция на всякакви нива, колко хора ще откажат тая помощ? Те дори си я измислят, нали, което е най-страшното. Кога последно се чухте с тях? Бяхме вчера заедно на протеста в Стара Загора. И какво ви казаха те за Дебора? Има ли някакъв? Дебора вече е по-добре, дори е започнала да говори. Аз съм много щастлива, защото е била много затворена в себе си. Майка ѝ беше много обнадеждена, баща ѝ ми показа вчера SMS, защото той показа всички хора как, нали, казаха, че подкрепят, и тя написа, не мога да повярвам. Много хубаво беше това, че Ивайла Бакалова с малката си дъщеричка на 4 месеца бебенце и каза, моето момиче, ако сега ни гледаш, трябва да знаеш, че не е важно колко пъти и как падаш, а как се изправиш. Ако ни гледаш някъде, момиче, знай, че не е важно как падаш и колко пъти, а как се изправиш. Аз мятам, че това момиче ще се изправи много достойно и ще бъде една прекрасна майка. И мисля, че тя ще отпуши, всъщност тя ще промени така, че думата на силник България да бъде в миналото. Така се надяваме и така вярваме, че ще бъде. От тук нататък обаче предстои възстановителен процес. Mm-hmm. Първо за външните белези. Вие през вашата призма, какво смятате е по-трудното? Аз смятам, че Деви няма да има много сериозни белези по лицето, защото прорезните рани, слава Богу, не са толкова дълбоки, както са по тялото. Аз съм много обнадеждена за себе си от това, което виждам.
Мисля, че косата ще се възстанови напълно. Даже днес преди вас много известна лекарка, дерматолог, доктор Денкова ми се обади и каза: безвъзмезно поемам всичко, моля те да кажеш на майката, имаме специални бустери, които се бият в главата за растеж и ако има белези. Тоест, цяла България, вие разбирате ли, няма клиника, няма лекари, които не са готови безвъзмезно да помогнат. И сме в 21 век, аз съм много обнадеждена, че тя ще се възстанови. Дори да останат някакви белези по тялото, тези белези ще бъдат само единствено нейната сила. Аз също си оставих този белег, защото това показва ти колко си силен. И понякога, когато загубиш себе си и си кажеш: Боже, гледай, вече минаха 21 години, аз никога не можах да бъда това хубаво момиче, което бях на 28, вече съм на 50. Или той ти напомни, или когато трябва да кажа на моите внуци, че съм си играла с запалката. Защото все още не мога да им обясня истината. Те може би ще прочитат след 15 години и ще ме държат отговорен, защо съм ги излъгала. Така че леката телесна повреда е лека само на първични документи. Кое беше и какъв беше вашия път? Кое беше по-трудно? Кое белезите, по-трудно? Външните белези или това, което оставя и години наред си спомняте като случай? Аз не си спомням лошото. Даже някъде бях чела, че човешкият организъм така е устроен, че не помни болката и лошото, а винаги повече помниш доброто, а пък и аз самата така приех. В никакъв случай не мога да съм лицемерна и да кажа, че не съм имала моменти, в които този човек не съм го заливала, колила, рязала в съзнанието си, но прецених, че по-добрият вариант е да простиш, да продължиш и да приемеш светлината, защото тя ще те спаси. Така че с този тип неща се справих. С белезите от време на време. Ето, например, сега имам едно дърпане от леката телесна повреда. Устата ми се изкривява, тук ми дърпа, защото тази кожа, тя не се развива като на нормалните хора. Тя не старее. Тоест, ето вижте, аз нямам никакви бръчки от възглавницата или от старостта. Така както ме гледате, ще изглеждам на 70. Ако това е хубавото от леката телесна повреда, всъщност спестих си доста ботокси. Но си има един дискомфорт, който си ме притеснява, някакво дърпане, много голяма сухота, но някак си продължих. Дори моя син, сега ми бяха на гости, тъй като аз имам от него три внучета и те живеят в чужбина, и гледаме снимки и той вика, снимки на мене, на дядо му като млади, нали, като гаждите, той вика: с какво баба е по-различна? Ами на мен ми е същата, само дет не си е играла тук с запалката. И всъщност, ето това са нея готини емоции, в които вече, нали, виждам, че моя внук ме възприема като същата и няма, нали, тези въпроси, които много често други деца са ми задавали. Да. Да. Нямате и притеснение да се появите без грим, да заявите: имам белег тук, имам белег там и той ще си остане до живот? Белезите не трябва да притесняват мен, те трябва да притесняват хората, които са го направили, хората, които са позволили все още те да са безнаказани, защото по моя случай няма абсолютно никакво развитие поради оттеглени доказателства. Не, че търся. Аз смятам, че Вселената, силата и Господ са най-големия съдник. Така че моите белези не ме притесняват. Не притеснява и хората около мене. На нито един от моите служители като работодател не му пречи, че съм белязана. Така че... А вашия извършител в момента е... И моят поръчител, и извършител. Знаех известно време, че извършителя по съвсем други причини е бил известно време в затвора, но в последствие те обикновено се разболяват, знаете ли. Тея хора от позицията на силата да бият, да унищожават, да насилват, да изнасилват жени, в момента, в който влязат в ареста или в затвора, те изведнъж стават много болнави. Изведнъж започват да имат физически и психически проблеми. И аз не случайно казах и в едно друго интервю, че не искам да се мине с номера, че той е бил временно психически недобре. Не, господинчо, ти 45 минути си клал с абсолютно съзнание. И ако психически не си добре, има психодиспансери, има лудници, ще отидеш там, ако не си за затвора. Но в никакъв случай аз не те искам в моето общество, не те искам в градинката на децата ми, не те искам в нощния клуб, където дъщеря ми е на дискотека. Ти не си за това общество. Но когато се говори на такава тема, обикновено има и другото полярно мнение. Тя не е ли знаела, не е ли очаквала, не е ли виждала? Отново вие за вашия случай очаквахте ли, предполагахте ли, знаехте ли, че може да се случи това нещо? Според мен е както не очакваш, че днес можеш да получиш инфаркт и да помреш, както преди няколко дни един мой приятел е така просто се закашлял и е паднал и днеска го няма. Така не смятам, че има жена, която днеска става с очакването, че ще бъде прибита за колана или залята с киселина, или ще е блъсне кола. Според мен няма очаквания. Може да имаш очаквания, може би, ако си човек, който има някакви проблеми, може би по-скоро този контингент от хора, които са насилници, те имат очаквания, че днеска могат да бъдат прибити, арестувани
нещо да им се случи, защото тяхният начин на живот е да живеят на ръба на закона, да не го спазват и да са насилници. Но когато ти не живееш така, аз съм ставала с ясното съзнание, че днес отивам на работа и вечерта ще бъда с децата и съпруга ми. Дори бях бременна. Не съм знаела, но сме си планували бебе. Така че със сигурност не съм очаквала това, което се е случило. А страха колко дълго живее и колко дълго време след това човек се притеснява да излезе, да се разходи сам, да... Напук на всички очаквания, дори за самата себе си, на мене не ме беше страх. Беше ми, понеже аз бях много време в Пирогов, около 2 месеца и половина, защото при мен наистина лечението беше много по-тежко. Имаше в последствие леката телесна повреда след епикриза, се оказа, че съм имала опасност за живота. Беше ми много странно, когато гледах от колата света. Тролейте, трамваите, хората, всички тези древни нещица и си казах, Боже, колко е красиво и колко е приказно. Всъщност в ежедневието си изобщо това нещо не можех да си мия хубаво завите, аз почти не можех да си отварям устата, бях си ни такива метални шини, за да не се свие. И когато за първи път мъжа ми ме целуна, всъщност аз се чувствах балато. Аз дори сега от време на време усещам, нали така, с брадичката си не усещам, да кажем, от време на време с устните почнах да имам някакво усещане. Много често на тая муза, като ме хапя комари и някой ми го маха, защото аз не усещам, но той си хапе, нали, но нямам никакво усещане. И по-скоро е тези нещица, в началото ми беше трудно да свикна с тях. Но пък, приемат се. Ако е имало някога назад във времето момент, защото сигурно е имало момент, в който не сте искали да говорите за това, както Дебора минава през такъв път, сега каква е причината да искате да говорите? Аз никога не съм се притеснявала да говоря за това, дори много често. Имаше една залята бизнес дама, Петя, тя дори беше мой клиент и когато, нали, отидох в Пирогов да я видя в стаите, които бях направила като дарение, защото аз бях казала, че беше много мизерно, хора, ме ми падна казанчето на главата, защото туалетните бяха със Синджир 2002 година и си обещах, че когато изляза от тук ще направя поне стаи, които да бъдат нормални наистина за жени, които... или изобщо за пациенти. И тя ми каза, Мария, добре, че си ми разказвала и свободно говори, защото ми мина целият ти разказ на киноленте. В момента, в който ме заляха пред офиса, първото, което направих, отидох в стаята на чистачката, напълних една кофа с вода и се полях. Защото е много важно. Вода, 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 вода. Така че... Вие знаете ли колко жени са в такова заливане с киселина в България? До момента, до който аз направих кръглата маса 2009 година, всъщност беше 32-я случай и вече наистина мен това много ме изкара. Имаше един период, то беше като бум, нали, не знам дали си спомнете, имаше период, в който буквално в една година по 2 заляти жени с киселина. Някои от тях, дори така сме, в един определен период от време сте станали близки, защото съм помогнала, две от тях дори загубиха зрението си. Така че, не знам, 32 жени е нещо много. Нито една повече, както се казва. Да. Много благодаря. И аз ви благодаря.